Преди 8 години следващата ни гостенка става популярна след участието си в реалити шоуто на BTV Футболни съпруги. След това обаче животът я отведе в Боливуд, където спечели сърцата на индийската публика с танци в тамошния вариант на Dancing Stars. Тогава се заговори за връзката и с един от секс символите на индийското кино Кушал Тандън. Малко след това азиатското приключение на Елена Боева приключи и тя се върна обратно в родината, където и се случват нови и вълнуващи неща. За пътя до Боливуд и обратно ще ни разкаже самата Ели сега. Ели, здравей. Здравей, добре дошла. Много ни е приятно. На мен също. Какво е останало от футболната съпруга, която зрителите на BTV помнят от преди 8 години? Честно казано, нищо. За мен това все едно беше друг живот. Така че бих казала, че моят живот започна след това. Не съжалявам, разбира се, за нищо. Беше едно приятно време, но всяко нещо с времето си, така ми се стекоха нещата. Казваш, всичко е зад гърба ми, да. Все едно друг живот. Какви са нещата, които си оставила безвъзвратно зад гърба си от този период от живота си? Първо, като се замисля, това е преди около 10 години. Най-малкото времето ме промени, всичко си тръгна в друга посока в моя живот. Вече не си запалена по футбол? Винаги се интересувам от спорт. Продължавам да гледам футбол, но лично не съм запалена. Какво не му достигна на брака ви с Йордан Тодоров? Знам ли, бяхме друга възраст, на друга вълна тогава. Нямахме много допирни. Разминахте се? Разминахме се, да. Всеки кое по свой път. Продължавате ли да сте в добри отношения или въобще в някакви отношения? В никакви отношения не сме, нямаме никакъв контакт. Чудесно. Така, ти слагаш точка на брака си тук и минаваш от другата страна на океана, в Щатите. Какво те отведе там? С каква идея замина? В Щатите ме отведе любовта към киното, към актьорската игра и заминах в според мен една от най-престижните школи зад океана, в Лос Анджелес, Нью Йорк Филм Академи. Това беше моя мечта и успях да я сбъдна, за щастие. Към този момент ти реален опит в тази сфера нямаш? Не професионален. Освен в Ямбол, в самодейния театър. Да, и една година в един театрален колеж в София, който така ми даде, може би, първите стъпки в тази сфера. И след това реших да се доразвия в Америка. Как се влиза на такова място? С кастинг ли или просто се записваш? Има видеокастинг, изпраща се резюме първо, снимки и шоу-рил с монолог, представяне. И тебе си те приех. Ти казваш, че това е едно от най-вълнуващите лета в твоя живот. Със сигурност, да. Защо? Какво толкова се случи в Америка, освен сбъдната мечта, че си в такова студио за актьори? Там, освен сбъднатата мечта относно това, което учих, се срещнах с толкова невероятни хора. Мога да кажа, че в цял свят имам приятели след това изживяване в Америка. И това ме прави безкрайно щастлива. Сега и в Япония да отида, има на кого да се обадя. Има прекрасни контакти в цял свят буквално. И това е нещо, което не мога да заменя с нищо друго. Там се запознаваш и с Кушал Тандън, този изключително популярен индиец, когото споменахме при представянето ти преди малко. Как се влюбихте? Ох, как се влюбихме. Как се печели сърцето на един толкова харесван мъж? Хайде да преформулираме въпрос. Нищо не съм печелила, може би така от само себе си съм го спечелила. Нищо конкретно не съм направила. Нещата се случват. Аз освен с него се запознах и с много други хора от Индия, които са в тази сфера. Актьори, сценаристи, режисьори и така нататък. И тези контакти му отведоха след това. Но той тогава ти е предложил в Америка, разбирам, да го придружиш на индийските Оскари. Да, така беше. И какво да е? Това е много вълнуващо за много. Много, да. Индийските Оскари бяха малко след приключването на обучението ни в Америка. Заминах за там, бях специален гост и оттам последва и поканата за шоуто, в което... Индийския Dancing Stars. Да. Ти колко време живя в Индия? Въобще как ти се стори тази страна? Аз живях три пъти по около 4 месеца с работна виза. Това е максимума, който можех да получа като работна виза. Но така че общо взето около година се събират.
доста време, да. Време, за да усетиш мястото, културата, да се потопиш в техния начин на живот. Да, дори... в която самата ти си искала, разбираш. Дори успях да проговоря езика в един момент. А, помниш ли още нещо? Ох, още... Кажи ни нещо на индийски, моля се, Ленче. Вече не си ги спомням нещата, но мога да кажа нещо елементарно. Да. Метом се пякър тихо. Това си спомних веднага, да, тъй като означава значи? Обичам те, но е много сложно. Изключително дълго и звучи много странно, но... А, обичам те. Това беше означава това. Ага. Да. Това ще го казвам на тандъл. На доста хора съм. Така, да, така. А в Dancing Stars разбираме, че там аудиторията, нали, това са огромна аудитория. Да. За милиони хора става право. 200 милиона. Беше ли много популярна по това време? Бях доста, да. Имаше ситуации, в които наистина усещах, че съм изключително популярна. Да, но някакви всяко... примери, за да усетим измерението на това да си популярен... Сред 200 милиона. Да, защото ти тук, извинявай, но колко ти си популярен... Не е същото. Тъй като там държавата е огромна и вероятността да видиш известен човек някъде на улицата, не е както при нас. И там в случаите, в които някой ме разпознаваше, винаги идваха да се снимат, искат автографии и такива неща. Но разбира се, това приключи настъпването новия сезон на шоуто. Не, да, в мига, в който се оттеглят телевизионното пространство. Е, така е, да. Всяко нещо, за времето си. Всяко чудо за три дни. Така е. И с... Всъщност причината ти да напуснеш Индия е края на отношенията ти с Кошал или края на шоуто? Не, не бих казала. Или са западнали? Края на шоуто, след това имах доста ангажименти там. Аз се прибрах доста по-късно след приключването на шоуто. Даже след това отново пътувах. Бях там около 3-4 месеца пак. Имах доста ангажименти, свързани покрай шоуто с други и рекламни кампании, и участие в... определени формати и сериали. Тоест работата ти там е продължила? Продължи, да. Връщането ми нямаше никаква връзка с личния ми живот. Тогава просто така го усетих. Изтече ми визата и реших, че повече не ми се ходи. Доста труден е живота за една европейка там. Mm-hmm. Това аз със сигурност мога да го кажа. Що появеш трудно? Всичко е различно там. Всеки път, когато се излиза на улицата, нещо те шокира. Меко казано. Има толкова колорит, толкова различни хора. Не е лесно да се живее. Определено за човек, който е свикнал с нашия начин на живот, да живее в Индия е изключително трудно. Да, след това известно кратък... време живееш в Турция. Там по-лесно ли ти беше да живееш? Определено, да. Турция, както знаем, е модерна държава. Надявам се да се запази така след референдума. Определено си европейски тип. Въпреки това, те е било страх, казваш там. Живяла си под някакъв стрес особен. Накрая, когато започнаха атентатите, да. Mm-hmm. Определено. Разкажи за този период. Как, наистина страшно ли беше? Защото ни отстрани лесно може да коментираме. За мен ама друго да страшно. Страшничко е. Това за мен е най-големия страх. Тероризма е нещо, което ме потреса всеки божи ден. И за съжаление, започна да става ежедневие. Определено е страшно да... Не е лесно да знаеш, че не можеш да се качиш спокойно в метро или да си на улицата. Ето това, което стана в популярното заведение на Нова година, нещо, което... Ти там какво работеше? Работих в международна компания за организиране на корпоративни събития. И около 2 години продължи тази ми работа и поради факта, че започнаха проблемите и с Русия, руските клиенти оттеглиха работата си там и бизнеса. Моята работа беше тясно свързана и с руски клиенти. И заради тероризма реших да се върна тук. А и, разбира се, последва и покана за новия български филм, който излиза тази седмица по кината на 21 април, в петък. Секс Академия мъже. След малко ще стане въпрос за него. И всъщност ти се прибрала да, освен от останалата история в Турция, за да участваш и във филма. Да. Покрай това... което си отворила изцяло нова страница в личния си живот, разбираме. Ма виж как ги преплиташ ти, нехи професионално и лично, непрекъсто се редуваш. Съдба. И какво? Ти срещна мъжа на живота си, така ли да кажем? Дай Боже, това да е мъжа на живота ми, да. Факт е, че очакваме дете. На сегашния етап, мисля, че да, бих казала, че нашият приятел, колега Цветан Николов, да. Който и заместник директор на Народния театър. Така е.
Да, разкажи малко повече това. Вие всъщност за първи път се запознахте на снимачната площадка. Да, запознахме се още на първия ден на снимките. В 8 часа сутринта той ми каза, че ще бъда негова. Аз не го приех въобще на сериозно, но ето, че фактите са си факти. Как се печели? С чувство за хумор на първо място. Освен това е доста чаровен, изглежда добре, както виждаме. Но чувството му за хумор е нещо, до което ме плени още от първия момент. Причината да видиш в него така бъдещия баща на децата си, коя е? Едва ли е само това, че изглежда добре, има чувство? Понякога ден си само това е достатъчно. Така ли? Питам, подводателе. Не търся подводателе. Питам дали няма някакви съпътствени. Просто ти казвам, защото и моят случай е същия. Да? А ти само на това ще ти чувство за хумор, ясно. Не разбирам по другия критерий. Няма друг критерий. Да, да не обръщаме разговора на Елен, че просто аз те разбирам, но отговори на деца. Нали, чувството за хумор на първо място. Но това ли е действително достатъчно, защото все пак е сериозно решение, действително. Да. Ние го взема доста спонтанно, ако трябва да бъда честна, решението за дете. И двамата сме на една възраст, почувствахме го и решихме да започнем с опитите, но Бог реши те да се увенчаят с успех в самото начало. Това, честно казвам, не беше очаквано толкова бързо да се случи, но сме благодарни, че имахме този късмет. Кога ще ставате трима? Живот и здраве, края на юни, началото на юли. Да, когато вече ще си видяла и по какъв начин ще бъде прият филма, който ви е събрал, чиято премиера, както ти спомена, е буквално след дни. Да хвърлим един поглед на трейлера, а след това ще поканим и екранният ти партньор. На 26 години си вече, ми трябва да имаш приятелка, трябва да се ожениш. Добре, ай, не се жени. Обаче едно внуче, нали така, все пак, докато още съм млада, мога да издъндъркам. Искаш ли да можеш да свалиш всяка жена, която си пожелаеш? Правим един ускорен курс, на който се изучават специалните техники на Дон Жуан. Може да програмираш съзнанието на жената само е така, с думички. И тя може да прави всичко, което пожелаеш. Схващаш ли всичко, което пожелаеш? Не си прави илюзии. Нямаш никакъв шанс. Че на мен какво ми е? Някога изобщо заговарял ли си жена? Не, аз имам толкова неща за вършене. Само за седмица вие ще може да удвоите. А защо не да утроите резултатите, които имате до момента? Къде попаднах? Знаех си, че не трябваше да се забърква в това. Нашето братство се нарича Ордена на Дон Жуан. Аз ловя, че мога да те накарам да се любиш, когато си пожелая на тая маса. Интересно. Извинявайте, искате ли да ви направя един тест? А искаш ли да ме оставиш на мира и да се разкараш? Давай следващата, тук се издъни. А целувка за лека нощ? Не, тай ме целувам. Браво. Карай жените да те гонят. Вам се лепиш като катетър. Ние. А ние пък кои сме? Ние сме готините пичове. Ние сме пълните лузери, брато. А брато, къде спомнете? Ами не, Ваня. Искаш ли малко се поцелуваме? Малко. Е, малко, ако и кажеш много, ще се стресира. Ако не бях гей, до сега съм те свалил. Какво беше това? Нищо. Нищо ли? Това беше сексуален тормоз. После я питаш дали иска да правите секс. Надявам се ти да си запазил това, което харесвах в теб. Кое? Беше истински. Само това ли? Малко ли? Малко е. Курсът започва съвсем скоро. Иво Ръков вече е при нас. Здравей, добре дошъл. Дон Жуане, здравей. Виждам голяма трансформация на екран от един... Разкажи малко повече, да, всъщност какво играете вие двамата? Аз играя един много свит човек, да не кажа загубеняк, който никога не е заговарял жена през живота си. И му е много трудно и затова му се случват тези секс-курсове, посещава тази секс-академия, за да може да преодолее тази стена и да се чувства вече свободен. Да се научи как да заговаря жена. Да стане малко по-уверен. Ви, че ти в живота очевидно не си този случай. Трудно ли ти беше ролята? И въобще как се готвиш за нещо, което е диаметрално противоположно на целият ти житейски... Еми, естествено, беше ми сложно и трудно да се случи на цялото това нещо. Беше ми интересна роля. И затова аз съм щастлив, че имам такъв режисьор, който ми се довери, че това е едно добро предизвикателство за мен. Взаимоотношенията ви на екран, всъщност?
Какви са? Аз съм жената, в която той се влюбва от пръв поглед и заради която започва всъщност да търси начини да стане готин. Да. Но... Аз работя във фирмата, в която той работи. Нов служител съм и той се влюбва в мен от пръв поглед. И това е. След това следват интересни ситуации. Няма да издавам повече. Това исках да кажа. Да. Че всъщност какво се получава, ще разберем. Да, разберем какво се получава между нас, да. А спомени от снимачната площадка, общи ще си запазите ли? И какви? Разбира се, за мен беше удоволствие да се запозная и с него, и с останалите актьори от състава. Беше удоволствие, всички са прекрасни, той разбира се също, и си изкарахме много хубаво. За мен това е едно... Ти помниш ли как Цецо сваляше Еда с цялото време? Да, аз чак сега, след като забелязам тази... Между другото, резултат. Иво Ръков за първи път видя Елена бременна сега днес, да. Преди гостуването в студиото, което е 7 месеца по-късно. Тоест, просто по време на снимките аз разбирам, много сексуална енергия е витала. Така. Явно, явно. Много бързо работят хората. Секс академия мъжети, какво искаш да бъде? Това си е тематично. Да. И какво, помниш ли някакви такива интересни истории, Цецо, как обикаляше, кой говореше или си... Еми да, то непрекъснато. Аз не мога да го концентрирам в сцената, която имаме да снимаме. То непрекъснато някъде витаеше в облаците и ми беше много интересно, защото аз сега, нали, виждате, че имаме една сцена заедно, където сме тримата. Също той е играл твоя герой, но в живота си, защото той се е влюбил в нея още от първия снимач ден. Каза ли утре до 8 поне сутринта ще бъдеш моя. Така се започва разговора, да? И той не е имал нужда явно, Цецо, от такава академия. Не. Цецо, все пак знаеме, той е опасен. Той... Опасен човек. Той е опасен човек. Толкова ли опасен? Цецо, аз не знам, ако не е толкова опасен, такова име му тръгна току-що. Еми... Значи, що Мелена избрала Цецо пред Кашу, Машу, не знам кой. Да. Всички останали индийски, американски, световни актьори и топ модели, значи сама си правиш сметка. Определено. Да. За какво говорим? Просто аз това, което, нали, наблюдах, Цецо има много пробивно чувство за хумор и... вижда се резултат. Буквално пробивно. А Иво, какво става с тебе? С две приказки. Виждаме Две приказки. В преданието Мармалад. Много така добре се справяш, колега. Много ви благодаря, колега. За мен това е много важно. Вашата оценка, разбира се. Ето филм сега. Филм сега. Очакват се и много нови проекти, за които естествено аз ще ви бъда гости. И ще говориш за тях. Следващия месец ще говориш. А не, ще за личния живот няма ли да издадеш, защото всички се интересуваме от това? Личния ми живот вече го няма, защото всичко концентрирам изцяло на върху кариерата си. Нямаш ли любов до себе си, но наистина не. Сериозно? Не, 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 не. Да, светско, да, аз не се шегувам. Нямаш? Не. Всичко съм го фокусирал изцяло върху кариерата си. Ти знаеш, аз преминах през доста драми през живота си. Така. Вече. Може би съдбата ми показва, че е време да се концентрирам върху нещо, което ще издържи по-дълго. Във времето. Във времето и това е моята професия. Радвам се, че на бизнесите ми са години сигурно. Нали? И така, просто гледам около мен, хората започват да раждат, да си правят нещата, аз си казвам, не, аз имам моите деца, моите филми. Театъра къде можем да те гледаме? За съжаление, аз пътувам доста и в театъра за момента не ми се отваря така възможност, но дай Боже, до година да се отвори нещо. Имам един проект в главата си, ако се намерят продуценти, здравейте, хора с пари, да ми се обаждате, имаме идеи. Да, няма само проблем. Пари трябва. И виждам, че си в добра форма, започва си пак да спортуваш. Да, да, да. Естествено, ти знаеш, ние сме актьори и за да, да правим знаеш, всичко. Актьори, ние не сме. Ние, които сме тук. Има съдящи актьори и трениращи тренери. Добър актьор с мотивация, така че... Че не е необходимо, дали да? Да. Ако имаш някакви проблеми, за два месеца ще вкараме в форма, ако това не посура. Моля, не дей, че ме е страх. Добре, благодаря ви много и на двамата. Пожелавам ти лек финал на бременността и така да се чувстваш уютно в новата си роля. Пола, ако можеш да кажеш, ако е удобно, ако не. Момиче. Чудесно. Как се казва, знаем ли? Имам няколко варианта, ще изчакам. С Цецо има ли спорове по този въпрос? Малко. Добре, Цецо, много те моля. Благодаря и на Иво Ръков. Успех ти пожелаваме така в срещата с продуцентите, които наистина са важна част от живота на всеки актьор. А сега продължаваме напред. Да, със ето вижте.